представя един сървър, моля даже. Това е Warp City. Ето виждате, кончерта Warp City. И да, си давате и той телепортира точно тук. Значи, или давайте на кончерта Warp Spawn. Значи, за да се спавните, да пишете Warp Spawn. Защото нещо не съм го направил както трябва и не мога да го лапна точно така. Ето това е спауна. Ето по този начин изглежда спауна. Тук ще ви спомням това на тази почка. Тук си е лати. Ето тук Warp Build Мина. И ако искате посетите нашия сайт, все още нямаме. Добре дошли в Minecraft сервер Master Craft. Така, ето, тук си излизате. Ако сте нови в този сервер, както ви казах, пишете на клавишата Warp Spawn. Ето тук се минавате, отваряте се и си излизате. Но като за начало няма да не сети. Така. Второто, което искам да обърна внимание. Значи, искам да ви кажа, че изчакайте само за малко. О? Да. Току-що се прави клип тук на той. Добре. Прави се клип в момента. Добре. И вземи всичко от магазина, после защото няма паря. Хубаво, добри, айде, чао. Тук съм. Имах малък проблем. Така, сега. Значи, след като сдойте, той ви пуска с $30. Идвате тук и взимате така. Взимате. С дясно копче. Значи с дясно копче взимате, с ляво продавате. И ето тук пак се взимете. Ето тук се взимате и така печелите $. Но продавате $4, след това взимате. Взимате тук. И е къде по $50. Идвате тук, правите си колкото искате пари, много да е. И после тук ви шопа. Ето дясно копче взимате. На $100 е диаманта, за 90 се продава. Тук е... какво е това? Това е с дърво. 32 дървета взимате за $10. Каблстон за 10 взимате. За $10 взимате 64. Един стак. Тук е айрон. 10 айрон взимате за 35. Това е кол. 12 кол взимате за $5. Голда е тук за 80. Това е това е печка. Това е бонмил. А тук ще има още. По-нататък. И още какво да ви покажа, да, сега минавате се от тук. Минавате се. Идете си отиде тук. Път отиде тук и заминавате. Където искате да стоите. Само да уточня, че в тази част тук на зоната не може да се стои. Да знаете, че ще има и логин и регистър. Това е на един мой приятел къщата. Вече започна даже да оцелява. Ето. Вила Puffix Player Bank. Така, ето, отваряте се. Аз не се пише, но аз съм админ и мога. Тук не може да отварям честовете, поради че има табела. Значи това е на къщата на маняците. Тук има джито. Опа. Ще им го засия после. Тук е една от другите админи. Така къщата, но с времето ще оправят.
сега отиваме на кончерта Warp Arena. Ето и ви спомва на арената. Добре дошли на Warp Arena. Тук се биете, но админите не носят отговорност за айтемите ви. Бай Херобрай. Това са нас. Ето това е арената. Още. Тук ще има още един ред, за да се слот оградки. Тук идвате. What the fuck? Да, тук се давам монстъри, който иска да се бие с монстър, който не иска няма да се бие. Или, значи във всеки петък, всяка събота се организират битки. Смисъл наградата е различни работи, айтами, най-различни работи, инчанти, такива работи. Идвате тук, забавлявайте се, пари най-вече, който спечели тук получава $10,000. Тук, който се бие срещу монстъри, който убие всичките монстъри, смисъл един по един ще ви пускам, който убие всичките монстъри печели $2,000, но скелетон не говоря. Но това е. Това е другия админ. Това съм аз, всъщност преминувах името. И това е моята къща. Имам се тук. Нищо нямам даже в шестоите сантесма. Админ. Херобрайн. Мога ви чупя табелите както си искам, защото съм админ. Опнат съм. Тук баси. Много спокойно, няма да ви чупя нищо. Моята къща е точно до арената. Ето това ми е къщата на мен. Също така имаме Warp мина. Тук идвате и започвате да се цепите работи под земята. Забранено да се биете. И на най-различни такива работи. На кончерта Warp билд. Направо се телепортвайте на билда и започвате да строите някъде. От тук някак си е така, не може да строите. Забранено е. Ето тук вече, нали, тръгвайте се от тук. Всички има всичко. Ще сложа плагина за логване на играчи.